И ти ли като мен търсиш тези три неща в гел лака? Да не се разтича, да е силно пигментиран и да има богат избор от цветове. Спектрум колекцията на марката Fox покрива и трите ми изисквания. Не се разлива към кутикулна зона, пигментацията е отлична без да бъде компрометирана полимеризацията и има палитра от цели 160 нюанса. А опаковките от 5 мл са идеални, ако искаш да предложиш повече цветове на своите клиенти без излишно да инвестираш. В сайта на beautybrand.bg може да разгледаш цялата гама на колекцията Spectrum и да се възползваш от минус 35% отстъпка от 1 юли до 15 юли. И тук е моментът да издам една новина, че бранда Fox е част от клуба на MBH, създаден за маникюристи, искащи да се развиват и да получават ценни знания. Стани част от MBH клуб и има и възможността да научаваш за предстоящите лекции, както и да се възползваш от ексклюзивни отстъпки в сайтовете на брандове. Повече информация за MBH клуба може да видиш в сайта на masterbeautyhub.bg.